Ха, ще умра. Здравей! Здравей! Разбираш ли Да, бавно, но сигурно. Малко играх с нощи. Не съм сигурен, че правя всичко правилно, така че в крайна сметка избрах клас, който изглежда по-забелязващ. И случайно разпредели статията. Всичко е наред. Аз също така. О, добре. Така, какъв е нашия план? Мисля, че за начало ще отидем при честния фермер, ще попълним запасите, а после ще отидем в дънжените с ниско ниво, за да получиш опит и ново оборудване. Страхотно. Готино. Добре. Здравейте, авантюрист, как мога да ви помогна? Нужда ми е от 3 малки зелени за лечение. Едно голямо зелено лечение и отпор към отрови, Разбира моля. се. 70 факт злато за всичко. Седни. Страхотно! Благодаря ти! Съвета би взел също. Какво? Е това. Какво ти трябва? Здравей ми точно, как и на нея. Фу! Вземи! И на 150 златни! 150? Мислех, че са 75. Можеше само да се подскърца. А ти лице не излязох? Най-много пък миришеш като парче говно. Знам. Само погледни себе си! Голям, тъп, грозен син на кучка! Какво? Това е възмутително. И още по дяволите заплачи, ревоне. Взимаш ли отвара или не? Да, мисля, че да. Събери парите. Да, господи, разбрах. И сега трепере от страх. Добре. Не е ли така? Боже ми, какво стана с него? Не знам. Всички енд мисии в играта са толкова груби с мен. Субтитри МК. Почакай. Защо плати толкова Добре, малко? Назар. Това е обикновено цената. Какво? Почакай колко харизма имаш. Харизма? Никаква. Болка. Мислех, че това не е особено важно. Да, не е изненада. Мислех, че това беше. Какво? Искаш ли да? О, боже, това е грешка. Искаш ли да? Ще ти е много топло. Да, честно казано, вероятно би било по-лесно за теб да започнеш от начало. Не, аз току-що приключих обучението, не искам отново да го преминавам. Сигурен съм, че всичко ще бъде наред. Но поне ще съжаляваш. Изчакай. Трябва да съберете тези цветя. Това е допълнителна мисия. Това е сладко. Да, но трябва да събера 400. Те не са тук за тебе! Гард! Чао! Гард! Ей, ти! Отиди си! За мира в кралството. Майко му! За крак! Благодаря! Какъв чудесен ден! Предпочитам... Не падна, какво? Трябва да се абонирате за авторите на оригиналното съдържание, подкрепете ги с харесване и абонамент и не забравяйте за нас.